предстои любимата ви рубрика "Децата на Шумен". Сега продължаваме на живо в студиото с още две изключително талантливи шуменски деца. Наша гордост отдавна. Вие ги познавате, виждали сте ги в нашето предаване. Сега да не объркам имената, до мен е Ибрахим. Нали така? Не съм объркала. До него е брат му, близнак Хасан. Двамата са изключително талантливи изпълнители, млади пианисти, които въпреки малката си възраст печелят вече, както ви казах, национални международни конкурси. Обаче, да започна с най-важното, че днес на живо в телевизия Шумен двамата могат да получават поздравления, защото на 15 декември те имат рожден ден. Нали така? Да. Честит рожден ден! Двамата днес навършват 10 години. Честит рожден ден ви желая. Желая ви да сте живи и здрави, да сте все толкова чаровни, усмихнати. Таланта си няма как да го загубите, да бъдете така упорити и работливи, за да го развивате този талант, да разнасяте славата на Шумен, славата на семейството си по целия свят, ние да се гордеем с вас, да носите медали, статуетки, златни, диамантени и така. Какво друго да ви пожелая? Какво искате да си пожелаете вие сами? Искаме ние нашето семейство да бъде живо и здраво. Това. Преди всичко най-вече. Ето децата, такова хубаво, искрено детско пожелание. Семейството да е живо и здраво. Това, което говориха до сега нашите събеседници, семейството е най-важното, а те двамата, разбира се, изключително държат на семейството, защото разчитат във всяко свое начинание на своя баща. Здравейте, казвам на баща им Денис Игнатов. Той винаги е с тях, винаги им помага, винаги ги придружава, което е нормално, но той наистина живее с тяхното творчество и с техния талант. Здравейте, казвам. Добре ви познават хората, които следят телевизия Шумен. Те са участвали в много от нашите предавания. Хасан и Ибрахим Игнатови, казах ви, днес празнуват 10-тия си рожден ден. Много съм щастлива, че точно на рождения си ден двете деца уважиха телевизия Шумен и предаването, за да бъдем заедно с тях. Надявам се, че ще ви направим и ние пък един подарък. С вашето участие в това предаване ще ви видят много хора. И сега ще ви скъсат телефоните от поздравления, да ви звънят и да ви честитят с най-хубави пожелания. Двамата близнаци са ученици 4-ти клас в СОУ Сава Доброплодни. Преди 10 дни двамата спечелиха, така като дует, международния клавирен конкурс в София Лист Барток Лигети. И сега, преди да почнем да говорим с тях, ще помоля колегите да пуснат видео от този конкурс. Господин Игнатов ни предостави любезно негови видеоматериали. Ще видим видео от този конкурс, който спечелиха двамата преди 10 дни, а след това ще видим видео от един друг конкурс. Ще ви кажа след първото видео. Колеги, моля, дайте да видим децата. Още не сме готови ли? Добре, след тогава ще ви кажа малко повече информация. Значи, преди конкурса в София, те се явиха на конкурс, на международния конкурс по пиано в Русе. Този конкурс събра в тази годишното си издание състезатели от 7 държави. Специалната награда за носителите на златни медали е участие в концерт в австрийската столица Виена, който ще се проведе следващата година. Можете да предположите, щом говоря за този конкурс, че един от участниците там ще бъде и Ибрахим Игнатов, който спечели златен медал. Честито ти казвам на живо в студиото. Ибрахим заминава за Виена като победител в международния конкурс в Русе. Имаме ли готовност да пуснем видеото? Добре. Така, Франц Шуберт е конкурса. След това ще говорим подробно за двата конкурса, но за да не сме така голословни и да говорим само с думи, а те се изразяват чрез музика, затова ви предлагам първо да видим конкурса в София. Първа награда е поделена. Присъжда се на двама от участниците – Ибрахим Игнатов и Хасан Игнатов. Наградите връчва професор Балаш Соколай, председател на жури.
Лист в изпълнение на Хасан Инатов. Страхотен е, това беше Хасан, 10 годишен от днес. Браво, моето момче. Просто нямам какво да кажа, освен едно голямо браво. Това е Хасан. Да покажем на камера. Ето, момченцето. До татко. Не съм аз. Не си ти. Това е Хасан. Здрасти, помахай на камерата. Да те видят така на живо от студиото. Не само от сцената, но както видяхме, дори и тези, които връчват наградите, се объркват на кого коя грамота да връчат. Аз тук съм добре, че с помощта на баща им ги разпознавам на живо в студиото. Кажи, Хасан, така че казват, не възпре някакво такова умалително име, каквото се опитах Сани или нещо друго. Кажи, колко време свириш на ден, за да си толкова блестящ? Двамата с брат ти еднакво ли свирите? Да. Добре. Понеже ти беше сега на това видео, ние след малко ще пуснем и изпълнението на Ибрахим от същия концерт, където видяхте какви овации спечелиха двете момчета. Ами, понеже баща им е техния треньор и човека, който се грижи за всичко. Техния водач, по-скоро. Добре, водач. Да го питам него. Колко време се занимават двамата с музика? Значи, При кого се занимават? Кой ги от 2 години насам, от 2011 година, откакто постъпихме да учим в село Добропорни, тук в град Шумен. От 2 години и 3 месеца вече де-факто става. Те са в класа на
международно известната музикална педагогка Маринела Маринова, така че госпожа Маринела Маринова е свършила страхотна работа с децата. Разбира се, продължава да върши. Нашите големи, най-искрени благодарности към този голям човек. Така че тя неуморно продължава да работи с тях. Надявам се, че успяваме да я радваме от време на време. Как не успявате да я радвате? Вие събирате наградите от всички световно известни вече конкурси във вашата възрастова група. Тя заслужава нашето уважение от начало до края, така че те започнаха с нея. И продължават с нея. Продължаваме с нея, така че и ще продължим. Така че... Как репетират? Колко часа на ден? Всеки ден ли? Как свирят? Ние тези неща сме ги говорили в предишни срещи, но има зрители, които сега да виждат за пръв път. Това е изкуство, иска поддръжка, така че тази поддръжка трябва да бъде перманентна, постоянна, ако искаме да разчитаме на някакви успехи. И успехите идват чрез труда. Работим 4-5 часа, аз съм го казвал всеки ден неуморно, а пък вече станахме 4-ти клас и малко и уроците на потискат от друга страна. Така е, и училището трябва да върви. Да, така че училището е на първи план. И въпреки 4-5 часа всеки ден свирят. Да, намираме време. Използвай случая да благодариш на съседите. Благодаря. Още веднъж благодаря на моите съседи. Някои от тях вече успяхме да ги изгоним. Така е става. Така че, а пък други си сложиха изолации и пак продължават да славят, но какво да правим? Изкуството, значи, иска търпение. Така е. Няма начин. Защото те са много талантливи, ама сигурно една фраза, като я репетират по 100 пъти, по колко пъти свирите една музикална фраза? И най-търпеливия. Ние свирим докато я научите. Да. За кратко време се получава всичко, иначе не буксуваме на едно място да въртим, така че за кратко време, защото те вече имат доста натрупал материал. Пак благодаря на госпожа Маринела Маринова, просто тя е човек, който ги дърпа, ги тласка постоянно напред. Човек с едни дълбоки разбиране и в бъдеще какво може да стане с тях, с материала, това, което Господ им е дал, има нужда от репетиции. Абсолютно правилно. Таланта е 10%, останалите 90% до гения са труд. Да, така че аз съм човека, който ги подпира от другата страна, те за да не могат да избягат от госпожата и от мен. Вече няма на къде и може би... Значи някой като ни слуша, така ще каже, горките деца от едната страна ги подпряла госпожата, от другата страна татко ги подпряла. И вие какво? Остава ли ви на вас време да играете нещо? Нашата игра е музика. Така ли? Да. Това, че ли си ги научил така да говорите? Не, аз въобще, Наистина ли така си мислите? Да. Харесва най-много да се занимавате с музика? Да. Компютърни игри няма ли за вас? Не. Как така не? Не ви харесват ли? Да, те са много скучни. Скучни са ви компютърните? Не разрешава, може би. Аз ви казвам, просто не ги лишавам от нищо. Просто техният биологичен часовник е сверен. В 9:00 часа сутринта, както е позволено, те започват да свирят. Техният биологичен часовник е сверен. Дори да са закусали, да не са закусали, няма никакво значение. Те, след като си направят сутрешния туалет, те сядат да свирят. Това означава, че до 11:30 има яко плътно свирене и двамата имат вече по едно старо пиано, както и да е, но се разпределят по стаите и свирят. Към 11:30 почват да шават, малко се измарят сигурно, така хапват си нещо и така. Пак се връщат до 12:30 някъде, веднага се готвим за училище и в 1:10-15 сме на училище и това е долу-горе ежедневието им. Аз сега ще помоля колегите да ви покажат от близо двамата братя и така да им се радвате и ви, както им се радвам и аз. И кога учат уроци? Уроците веднага след като се върнат от училище започваме да учим. Май няма да им стига вече времето. Трудна ли ви е математиката, деца? Не. О Боже, аз винаги очаквам някой да ми каже, че е много трудна математиката. Защо така? Какво? Върви математиката? Да. Пианисти, математици. Като че ли има някаква логическа връзка?
Направо ме изненадва, и музиката е изчисление. При тях просто, нали, абсолютно изчисление. Пианистите са, между другото, много добри математици, така че те си правят добре сметката за годините си. И кое ви е трудно? Математиката, що не ви е трудна? Кое ви е трудно? Кое? Човек и общество. Човек и общество? Да, и рисуване. Оле! Рисуването, казваш, никак не ви се отдава. То не може всички таланти на едно място сега. Разбира се. Разбира се. Ама изобщо ли не можете да рисувате? Не. Изобщо никак. Трябва да има компенсация. Едното за сметка на другото. А пък по човек и общество, кое ви е най-трудно? Географията? Да. Географските там неща, свързани с географията. Историческите са лесни. Историята ви е лесна, обаче географията ви е трудно. Какво е трудно? Не ви е приятно да учите къде се намирали? Какво учат те сега? Сигурно ги затрудняват. Наистина материалът е труден. Сигурно ги затруднява, но това е съвсем нова дисциплина, която е съвсем нормално да ги затруднява. Не им харесва пък географията и това е. Не е задължително да им харесва всичко. Те са достатъчно надарени и талантливи, но така или иначе ти държиш на успеха, пък и то трябва да имат успех, така че уроците не ги занемарявате. Абсолютно. Те ще продължат в същото училище, нямате намерение да се местите? Никъде нямаме намерение да се местим. Госпожа Маринова там? Да. Плътно. Добре, разкажете ми сега повече. Айде, татко ще ми разкаже. Разкажи ми повече за този международния клавирен конкурс в София. От какво естество е, какви изпълнители събира? Международният клавирен конкурс, това е Лист Барток Лигети. Той е организиран от Унгарския културен институт Балаши. През 2 години се провежда, така че имаше отначало участниците, искаха да участват само ученици от музикално училище, от висшите музикални училища. Значи по наша молба искахме и ние да участваме, обаче отначало искаха организаторите да видят дали ще имаме правото да участваме в този конкурс. Искаха ни някакви записи или пък документация, материал, с който да удостоверим, че наистина можем да участваме в този конкурс. Това бяха грамотите, които сме ги печели от международните конкурси до сега. Така че успяхме да ги убедим, че сме достойни да участваме там и одобриха. Така че на 29 декември бяхме там, веднага след този конкурс Франц Шуберт в Русе, международния там конкурс. Първо беше в Русе, а след това беше този в София. Такова 10 дни в София бяхме. Имаше също участници от няколко държави, България, Румъния, Русия, Германия, Австрия, от Унгария също много добри пианисти имаше. В нашата група от 10 до 16 годишна възраст. От 10 до 16 годишна възраст. Ние сме най-младите в нашата група, въпреки всичко те успяха да се преборят с един участник, който беше на второ място в националния конкурс Панчо Владигеров тази година. Момчето се казва Велимир Кьосев. Те успяха да го победят и то проблем създадоха на журите, когато малко трудно определиха кой да бъде на първа и втора позиция и на двамата им бе дадена първото място, първата награда. Така че ние отиваме да печелим, не да губим време и това сме го казвали на други места, по други ТВ програми. Така е. Работим много, а пък най-новото да ви кажа, да. Тук скоро имаме покана от международен клавирен конкурс Етлинген, Германия, където през 1994 година до 16 годишна възраст е спечелил днеска световно известния пианист Ланг първо място. Значи на нас ни се дава възможност да свирим на тази сцена, където са печелили преди всичко китайци, корейци и японци, а пък още от сега ви обещаваме, просто ако искате ги запазете тези записи. Тази година няма да има лесно на китайците и на корейците с японците с нас, така че... Кога е конкурса? Месец август. През август месец вече сте официално поканени. Това е наистина новина. Много хубави новини станаха днес в днешното предаване. Просто ми се иска да го продължим до вечера, дано така да ни върви.
Значи до вина в Германия заминаваме да участваме в световно признат конкурс и с обещанието, че нашите две момчета ще се преборят с китайци и с японци. Да, и корейци. Добре. Няма да отидем с голямо кошче, естествено, обаче отиваме да побеждаваме. Както винаги учим да побеждаваме. Добре, аз сега ще помоля на моите колеги да пуснем, видяхте изпълнението на Хасан от конкурса в София, сега ще помоля да пуснем изпълнението на Ибрахим, да видите, че и двамата са еднакво талантливи и наистина журито с основание е било затруднено на кого да присъди първа, на кого втора и затова накрая две първи награди. Нека да видим Ибрахим. След това ще говорим. Браво, момчета! Направо сте невероятни. Изумена съм, колкото и пъти да ви гледам. Направо съм изумена. Наскоро и с социалните мрежи пуснаха да се върти едно клипче. Сигурно си го гледал на едно 5-годишно дете. Китайче ли е, тайландче ли е, пианист. Мога да кажа смело, че нашите деца са по-талантливи. Аз ви казах, просто тази година ще им създадем. Невероятни сте, невероятни сте. Така е. Шумен е, между другото, музикантски град. Тук е града на Панчо Владигеров. Неговия брат-близнак Любен Владигеров, Андрей Стоянов, Веселин Стоянов, така че тази традиция... Ще запазим традицията на гениалните братя-близнаци. Ще направим всичко възможно. Много ви се радвам, като ви гледам. Я ми кажете, момчета, вие продължавате ли да се притеснявате, като излизате на сцена или вече не? Не. Вече не. Вече не. Ние сме свикали. Излизате си съвсем спокойно. Няма нищо страшно, само излизаме, свирим толкова. И комисията
каквото оцени. Каквото реши. Да. Каквото реши, но обикновено решава, че вие сте най-добрите. Добре, хубаво, вече не се притеснявате като излизате, обаче така не се ли вълнувате, като ви съобщят имената, че сте спечелили първите места? Да. Да, нали? Какво правите обикновено, като кажат, примерно, Хасан и Ибрахим на първо място? Скачате ли, пляскате ли? Какво правите? Отиваме там и се поклоняваме. даже единия ни изчаква. Много по-бързо си тръгва единия от другия. И се радваме. И се радвате. Да. Браво. И как някаква радост изразявате ли на сцената или след това се радвате? След това. Имате ли си някакви такива ваши, нали, общо взето повечето изпълнители си имат някакви техни такива суеверия, някакви ритуали, които се изпълняват преди да излязат на сцената, носят някакви талисманчета. Нямате ли си не такива разчитаме на талисмани. Ритуалчета? Тайни ритуали нямате ли? Никакви. Побутвате се. Нашия не разчитаме на такива талисмани, ние разчитаме на нашия труд и талант. Хубаво, примерно, някакво суеверие да стъпваш първо с десния крак на сцената или първо с левия. Не. Само на себе си се разчитате. Абсолютно те са... На никаква друга сила извън вас да, не овладели вече сценичната треска, така че даже някои деца се притесняват, нали, мама, тати, не знам си какво лошо ми става при тях. Даже се прозява, аз и на госпожа Маринова ви показах. Той спекунди буквално преди да излезе на сцената се прозява нашия. Това е, нали, симптом, че е много спокоен. Да, много е спокоен. Той е в абсолютно много висока кондиция в Русия, въпреки че не можа да спечели първото място, а пък ако беше спечел и той първото място, ако бяха му дали, въпреки че го накълцаха, значи това означаваше, че за най-високи педагогически постижения трябваше да наградят госпожа Маринова. Това, а пък ние свирим в Русия на тяхна почва, в тяхно училище. Понеже заговорихме за конкурса в Русия, кажи малко повече информация за конкурса. От 7 държави, 71 участника имаше, не само пианисти, така и певици, и, нали, оперни. Камерна музика, класическо пеене, ансамбли. Да, имаше ансамбли, така че беше един конкурс пак от висок международен ранг, но ние от Шумен тук отидохме, нали, 3 деца, които едната госпожица Александрина Михайлова. Александрина Михайлова, да. Тя е сопран, тя заминава заедно с Ибрахим за Виена следващата година. Аз ще помоля, колеги, ние също имаме кратко видео от конкурса в Русе, да помогнем на зрителите да участват малко и те в тази атмосфера, да видят за какво става въпрос. Дайте да пуснем това видео. Това е Ибрахим. Да, това. Видяхте, това беше Ибрахим с първото място, голямата награда в първа възрастова група до 15 години на международния конкурс Франц Шуберт. Ибрахим Игнатов заедно с Александрина Михайлова, сопран. Двамата заминават, разбрахте, следващата година за участие в този
конкурс в Виена. Как беше конкуренцията? Как беше въобще конкурса? Не те притесни с нищо, а? Не. Много лесно беше. Много лесно беше. Да. Ами аз гледам, ти така много творчески се изявяваш върху пианото, залягаш върху него. Завършен артист си вече на сцената. И как така лесен беше? Виж колко много конкуренти имаше там. Вие ги отвяхте. Всичките спряха. Направиха грешка до това. То така ли е? На няколко кръга ли става с Не само един кръг, но трябваше всеки участник да свири 4 пиеси. И трябваше да има репертуар до 20 минути. Всяка пиеса да е до 20 минути или общо 20 минути? Общи минути. Да. Общи минути. 4 пиеси. И какво казваш? Другите, вашите конкуренти, почнаха да правят грешки и покапаха още в началото. Да, въпреки всичко, аз и на друго място съм го казвал. Ние с децата нямаме проблеми с детската конкуренция. Там ги побеждаваме. Те са просто абсолютни победители. Ние не можем да победим журито на места. Така че в нашата група, нали, да не звучи грандолански така, ние сме най-добрите и ще продължаваме да сме най-добрите. Така че сме го доказали. Това е началото на... Абсолютно вярно. Началото на песента още. Но ти пък не можеш да очакваш нали, журито да ви класира от самото начало винаги на първите места, но то вероятно като във всяка професия, във всяко творческо начинание, трябва да има време така да свикнат с вас, да ви опознаят, да разберат, че няма по-добри от вас, да ги убедите. За мен нещата са ясни. Аз по-скоро срещам затруднения, когато тях ги убеждавам, че това е съвсем едно нормално явление в живота. Така че не винаги справедливостта възтържества, но... Ама аз не вярвам те да се разстройват чак толкова. Примерно, като ни ги класират на първо или на второ място. Разстройват ли се? Много се разстройват. Сериозно? Просто те знаят много ли се ядосвате, бе, деца? Ами няма да се ядосвате чак толкова. Не дават заслужено. Да. Това всеки се ядосва в такива ситуации, когато има несправедливост, когато не можете да получите това, което сте заслужили, ама ще се успокоявате, че живота е пред вас. Явиш колко конкурси ви чакат. Всички конкурси ще бъдат спечелени по един или по друг начин. Цял живот пред вас има... За сега са 4 за тази година, която ни предстои 2014. Так му щях да питам, понеже вече така приключваме разговора, какво предстои освен Виена, Германия? Имаме и Румъния, и Сърбия. Румъния и Сърбия. Какво има там? Не са уточнени още датите. Трябва да се явим на Светослав Обретенов в Провадия. Имаме покана от международния конкурс Млади виртуози София, който ще се проведе пак към края на март месец. Така че дано така организаторите да направят така, че да няма... Да не се съвпаднат конкурсите. Да, датите с Австрия. Аз вярвам, че този проблем ще се реши. Така че за сега имаме покана от 4 конкурса. Ще участваме на 4. Така сме решили. Големи, утвърдени конкурси. Пожелавам ви на 4-те конкурс да спечелите всички големи награди. Ако някъде нещо ви пропуснат, пък чак толкова не се ядосвайте, до година пак. До година пак ще ги спечелите. Аз ви пожелавам наистина да продължавате по същия начин да печелите овациите и сърцата на хората и на публиката. Много ви се радваме всички, много се гордеем с вас. Кажете за финал вие. Едно пожелание за всички зрители на телевизия Шумен. Така, всички да сме живи и здрави, нали? Кажете едно пожелание. От едни такива прекрасни, талантливи деца като вас със сигурност ще хване това пожелание, ще има резултат. Хайде, кажете нещо, да. Айди. Ние искаме да бъдем диригенти и двамата. Искате да станете диригенти? Да. Браво! Вашето пожелание към зрителите на телевизия Шумен. Да са живи и здрави, аз като татко да вземам, преди всичко, да сме живи и здрави и зрителите, и ние, и всички. Така че по-нататък каквото е писаното ще стане. И само победи ви пожелавам. Хубав живот, успехи, радости. От време на време играйте на някоя компютърна игра. Да. Има интересни игри. Разбира се. Понякога. Айде, понякога можете да си позволявате малко и да поиграете, не само да свирите.
Много ви благодаря, че бяхте гости в телевизията. Харесахте ли се как изглеждате по телевизията? Виждате ли колко сте хубави? Чаровници сте и двамата. Ето ги. Вижте колко са усмихнати, колко прекрасни деца са. Не са толкова сериозни, колкото на сцената. Много ви благодаря за гостуването. Това бяха двамата близнаци Ибрахим и Хасан Игнатови, 10 годишни. Разбрахте точно днес, празнуват 10-тия си рожден ден. Да сте живи, здрави, много успехи, много победи им пожелаваме ние.